В края на 2020 година населението на област добре, че било около 170 000 души, сочи националната статистика. За 12 месеца населението в региона се е стопило с над 1000 души, както заради отрицателният естествен прираст, така и заради напускането на младите в търсене на по-добри перспективи. В момента в областта има 10 населени места, в които са регистрирани по-малко от 10 души. За съжаление има и 3 от така наречените мъртви села. Те са в общините Бълчик, Тервел и генерал Тошево. Тази къща е в село Брястово, едно от населените места в област Добрич, в което няма официално регистрирани жители. Последният от тях се е споминал преди няколко години. Все пак селото не е напълно безлюдно. В него прибивават работници, които обработват околните земеделски площи. Някога в селото е имало 30 на къщи, административни постройки, дори и основно училище. Днес само няколко камъка напомнят за част от сградите, други отдавна са изчезнали. Покрай насипаният с камъчета път, скрити зад гастаците, чезнат последните къщи в Брястово. В тях, вместо добърджански напеви, днес пее само вятъра. Вместо деца, ефирът огласяват птиците. Дворовете, някога пълни с овошки и зеленчуци, сега са с избоели треви и храсти. Селото бавно изчезва под напора на времето, но за Брястово все пак има малка надежда. Околните ниви се обработват, до селото има път и е близо до Бълчик. Чистата природа, тишината и спокойствието могат да привлекат хора и Брястово отново да се изпълни с живот.